Здравейте, пичо, аз съм PC-Config и днес ще си говорим за процесори, а именно за бюджетни процесори от ниския клас на Intel. Както знаете, Intel пуснаха новата си серия Kaby Lake с доста нови процесори и доста подобрения към тях, но аз именно ще се насоча към ниския клас процесори, а именно Pentium процесорите. Днес ще си говорим и ще сравняваме процесори. Ще сравним Intel G4560 с по-високия клас i3. И да видим сега какво ни предлага новата серия на Kaby Lake с бюджетното си решение G4560. Виждаме, че процесорът идва на цена от 117 лева, около 117, има и по-високи цени, но това е най-ниската, която се предлага в този сайт. Идва с тактова честота на процесора 3,5 ГГц, 14 нанометровата технология. Кеш паметта му е 3 МБ, 54 Вт консумация енергийна. Както виждаме, i3 6100 е на 3,7 ГГц с 200 МГц повече, 14 нанометрова технология, той 3 МБ кеш и 51 Вт електрическа консумация с 3 Вт по-малко от G4560. Сега да погледнем i3 7350K, което идва на 4,2 ГГц, 14 нанометровата технология и 4 МБ кеш. Той е с 60 Вт консумация, но това се дължи на завишението в гигахерците, работната честота на процесора, и Intel i3 7100, който идва на 3,9 ГГц, 14 нанометровата технология, 3 МБ кеш паметта и 51 Вт консумация. Така, какво можем да кажем за Intel G4560? Той има много предимства и може да се сравнява много добре с i3-ките. Като говорим за перформанс, той вади що горе същия перформанс като i3 6100 и i3 7100, но идва на много по-малка и достъпна цена. Както виждате, цената му е 117 лева, а на i3 6100 е около 240, i3 7100 му е около 250 до 300. Това е наполовина колкото тези два процесора и това е много добре. Ако се стремим да сглобяваме бюджетна конфигурация, тези 100-150 лева може да ги вложим за видеокарта, вместо да ги даваме за по-скъп процесор, който ще извади същия перформанс като G4560. И за мен това се явява много бюджетно решение на Intel. Да видим сега сравненията на процесорите. Виждате, че i3 6100 на 3,7 ГГц тактова честота, CPU марка му е 5454 точки. G4560 е 5106 точки, а Intel i3 7100 на 3,9 ГГц 5962 точки. Виждате, че разликата не е голяма около тези три процесора, но разликата в цената е доста по-голяма и не си заслужава според мен да давате 150 лева отгоре за процесор, който ще извади същия перформанс като G4560, а именно i3 6100 и i3 7100. Затова да погледнем User Benchmark тук, как се представя процесора в Gaming, Desktop и Workstation. G4560 дава 62% гейминг, докато i3 6100 65%. Както виждате, в Desktop и Workstation разликата изобщо не е голяма и именно в игрите разликата ще е около 2-3 до 5 FPS Max в полза на i3 6100, а не си заслужава, пак го казвам, да давате 150 лева отгоре за 5 FPS, да го кажем. Така. И за мен истинския победител е G4560. Това според мен е най-добрият процесор на 2017, защото има наличие на Hyper-Threading, висока честота на процесора, също така и работи с RAM от 2400 МГц, докато i3 6100
може да работи само с RAM от 2133. Също е голямо предимство.